Вземи контрол над финансите си още днес. Преди да трупаме богатство, трябва да направим стратегия. А това е фонд за вътрешен мир, първата стъпка. Преди да трупаш богатство, изгради спокойствие. Защото спокойствието ще ти натрупа богатство. Дългосрочен план. Забрави за големия авариен фонд. Първата стъпка е много по-проста. Това е спокойствието всеки месец. Пресметни колко ти трябва за 30 дни живот. Наем, храна, ток, вода, сметки. Това е целта. Не за пътуване, не за нова чанта, а за да дишаш спокойно. Започни с покриване на един месец напред. Свободата идва, когато не трепериш в края на всеки месец. Фонда за вътрешен мир е равен на 30 дни разходи. Започни от тук. Втората стъпка е да изплатиме високо лихвените си дългове. Ако плащаш над 8% лихва, губиш пари всеки един месец. Плащай минимума по всички дългове. Но ако имаш кредитни карти или бързи заеми с над 8% лихва, насочи се първо към тях. Тези дългове изяждат бъдещето ти. Всяко изплатено евро днес спестява 5 утре. Високата лихва обаче е враг на твоя прогрес. Не я игнорирай, елиминирай я. Дълг над 8%, това е спешна мисия. Убий го преди той да убие скоростта ти. Третата стъпка е буферът в извънредни ситуации. Един лош месец може да те срине, ако нямаш този буфер. След като изградиш фонда за 30 дни, построй истинската си защита. Това е буферът за извънредни ситуации. Правилото е много просто. Ако си сам, спести 3 пъти разходите си за месец. Ако издържаш семейство обаче, тук трябва да са 6 пъти поне разходите. Не е параноя, това е стратегия. Изгражда стената преди да дойде бурята. Запомни го. Така изглежда стабилността. Буферът е равно на твоят фонд за вътрешен мир. По 3 или по 6 ти избираш. Това не е лукс, това е стабилност. Четвъртата стъпка е да започнеш да инвестираш сега. Не чакай да имаш повече. Започни с това, което имаш днес. Пазарът възнаграждава времето, не перфекционизма. Колкото по-рано започнеш, толкова повече парите ти работят за теб, дори когато спиш. Не ти трябват хиляди, трябва ти действие и постоянство. Всичко е в постоянството. Не трябва да си богат, за да инвестираш. Инвестираш, за да не се бориш по-късно. Инвестирай по-рано, не е перфектно. Времето в пазара, така че опитай да го уловиш, когато трябва в идеалния момент.